Здравейте, днес ще ви покажа как с вашия любим асистент за изкуствен интелект може да генерирате различни материали, които да използвате в час. Знаете, че обикновено това отнема твърде много време. Може да използвате ChatGPT, Gemini или Copilot на Microsoft, каквото обикновено използвате. За нашата цел ние ще използваме ChatGPT. Безплатната версия е напълно достатъчна за това, което ще ви покажа. Започваме. Нека да кажем, че не трябва бърз тест за проверка на знанията. Вместо да ровим в учебниците, да правим всичко сами, нека да му напишем следното. Ти си учител по биология. Създай кратък тест от 5 въпроса с по 3 изпираеми отговора. Един верен да има. На тема човешката храносмилателна система за 8 клас. Маркирай верния отговор с частицата, да кажем. Да сложим. Колкото по-конкретно бъдете в инструкцията си, толкова по-добър резултат ще получите. Да видим какво ще създаде ChatGPT. Ето, получаваме един готов за употреба тест. Разбира се, винаги преглеждате внимателно това, което е написал бота, защото, както знаете, много често може да ви даде погрешна информация, която в никакъв случай не искате да предавате на учениците си. Предлага ви дори да направи и ключи с отговори, които учениците да използват за самопроверка. Да видим друго. Едно от трудните неща за учителите е, например, как да направят уроците си по-интересни, особено в предмети като математиката. Нека напишем така. Да започнем нов чат, за да не се бърка нашия нов приятел. И да напишем така. Аз съм учител по математика, 7 клас. Утре трябва да преподавам Питагоровата теорема. Предложи ми 3 креативни и неочаквани идеи за купичка, с които да започна урока и да грабна вниманието на учениците. Кукичка е нещо интересно, което цели да привлече вниманието на този, който ви слуша. Да видим какво ще измисли детективската мистерия. Кратка история. Магия с квадратчета, математика в реалния живот, строителството, още по-добре, връзване с истинския живот, уменията. Не учим само сухи формули и суха теория. Да видим и друг пример. Например, за часовете по история можем да предложим да ни помогне с създаването на помощни материали за дебати. Нека видим какво можем да го попитаме. Аз съм учител по история и цивилизации в 9 клас. Генерира тема за дебат, свързана с първата индустриална революция. Използвам момента само за да се извиня, ако някой от примерите не съответства на класа, в който се изучава. Първо, програмата често се променя. Второ, това е само примерно.
Вие може да модифицирате както решите според вашия предмет, вашата тема. Използвайте фронтовете за основа. Продължаваме. Представи темата като твърдение. И след това напиши три основни аргумента за и против твърдението, за да помогнеш на отборите да започне да видим какво ще предложи ChatGPT. Ето, прави списък с аргументи за, с аргументи против, опорни точки с двата отбора и ви предлага да ви предложи структура за дебата, т.е. така, че да имате готов план за работа с учениците. Разбира се, това можете да го развиете както вие прецените. Да видим още една задача. Нека да видим този път да бъде по литература. Как можем да диференцираме материала, така че да е подходящ за всички ученици с различни възможности. Имам следната задача по литература за 10 клас. Обаче вие сте измислили предварително. Напишете анализ на образа на Вайт Ганев. И сега ще помолим адаптирай тази задача за 3 типа ученици. Първо. За ученик, с който се затруднява. Дай му 3 насочващи въпроси. Тиснах Enter по-рано. Така, нека да му дадем втора точка. Ще продължим тук. Няма нещо по-там да се е случило за ученик на средно ниво. Остави задачата ни. Същата. С Shift и Enter можем да минем на напред без да изпращаме, както направих по-горе инструкцията. Ще напишем за напреднал ученик. Добавим предизвикателство във връзка с съвременен проблем. Нека видим какво ще излезе. Да се върнем отново да погледнем първия отговор. Ето, задава помощни въпроси, така че ученика със затруднение да може да си помогне в отговорите. За ученика... тук даже ги е преразказал. За ученика на средно ниво е задачата, както вие сте формулирали, и за напредния ученик имаме по-сериозни предизвикателства. Корупция, патриотизъм, стереотипи за българин днес. И последния пример, който ще ви дам, е за нещо креативно. Ботовете са много добри в това да дават креативни идеи. Нека този път бъде за часа по чужд език и да поискаме от него да създаде ролеви игри. Ще му напишем така: аз съм учител по английски език, ниво Б 1. Напиши кратък сценарий за ролева игра за 2 ученици на тема ресторант. Единият. Разбира се, вие може да спрете до тук и той ще ви даде идея, но ако искате да бъдете по-конкретни, можете да продължите с контекста, който искате той да използва. Единият е клиент, който е наел призивчик, а другият е сервитьор,
който се опитва да бъде търпелив. Учи поне 5 полезни фрази за всеки. И ето готовия сценарий с фразите на езика. Тук, разбира се, това може да го направите на всеки език, който преподавате. Ето, давам ви и примерен сценарий, като даже ви предлага да направи версия с повече хумор, така че да е по-забавно за учениците, което винаги е по-добре за ангажирането. Надявам се това да ви е било полезно. Абонирайте се за Технологии за учители. До скоро!